Как някой се заби? Сам зависи моите приятели, ако се съгласят да не говорят толкова. Но тук не се вижда хич. В принцип е тъпо да се играе сам, докато няма с кой да си говориш. Но ако вие се абонирате, разбира се. Аз няма да имам много Discord акаунти, но са Discord група. Така че може би главно няма да ми чувате гласа. Затова, ако не ме чувате главно в видеото, не ме блъскай, бе. Ще има само солене, но без, разбира се, главното солене. Тъй, че понякога ще ми чувате гласа. Гиги. Ай. С кометка съм. Еледжи. Супер. Еледжито го харесвам. Това ми е една от любимите коли. Да, но на това място няма как. Братле, разкарай се с тази корума. Корумата е по-хубава. Ще видите понякога и мисии. Може би ще качвам. Да, нов плеер съм, така че... Айде да е, леджи. Супер. Обаче се хлъзга много. Кърбустове, хайде. Можете да се абонирате за Just Dark. Мой приятел. Голям. Не всеки ден говорим, но той е добър. Не качва чак толкова, нито има много абонати, но все пак. Опа. Окей, нямам шанс. Ще стоя тук. Хайде. Не съм чак толкова назад. Това са някакви други състезания, не са нормалните, които знаем. Как някой се заби? Това трябва да го видите. Доминатора Кърти. Леле, подмей се. Ужас. Гледай го, бе. Леле, ако бяхме на контакт. Тъй ще го измъдърсам и за малко, без да искам. То как се заби също, когато му поднесе доста жестоко. Ах, тъпата броня. Гледай го, бе! Ай, ужас. Няма да се разпълна, няма смисъл. Кажете, дали има смисъл да се разпълнвам тук или не? Пишете долу в коментарите. За първи път ми е нормално. Да, бе! Леле, то с колко е бърз. Що си толкова бърз?
6 обиколки. Ужас. Те си избират нещо друго, не нормални състезания. Леле. Леле, горкички. Колко се е потрошил. Хайде, колата му поднесе на горкичкия. Леле! Тук що... Защо се стряскам? Доминатора има спирачки. Аз съм тъп. Ето е. Аз съм много тъп. Ма не, защото сме на отскок. Нормално да го мисля. Ако ще ви изпреваря. Аре, дай жега, бе. Горкички, там си седи още въгълчето. На мене бронята ми след малко памета. Сашка, много ли ти диде? Стой, полиция. Леле, ти борджурче, що не се прескача, бе? Тебе да стреля. Оп. Да, тук колата ми поднася тежко. Аха, тук не се стреснах. Ма гледай ти го тук къде мина. Я, латка. Шо съм 14, 15. Ама разбира се. Сашка, да не биш бос. 22 е чак тук. Как те? Да, не бива да се присмивате на другите. Да, разбира се. Хора, не се присмивайте на другите. Имам 8 тока. Не, Сашка се разхили. Да, Сашка се разхили. Не, този бордюр няма да го ударя. Хайде. Ой. Да, разбира се. Тук има големи дупки, които трябва да се внимава с тях. С този караме рамо до рамо. Сашка, то с пести те хареса. И би трябвало това да е финален. Да. Този не може да кара или жълтия? Че навсякъде се разпалнува. Али? Доминатора не защо не завива толкова? Минавам отвътре. Али, къде се забиваш, бе? Али бабали си? Обаче колата му е по-хубава от моята. Каква тя колата, бе, братле? Доминатор GT, същата като моята. Али така? Същия гледам, да? Защо колата му... Някой да ми казва защо колата му ускорява повече от моята. И това ще бъде всичко от мен. И чао!